апарата потопен във вода, напомпен с над 180. То се личи, че стрелката не пада, ама за всеки случай да го огледаме от всякъде. Както се личи, ето, излиза някакво мехурче, ама това са, има мехури, които са по самия апарат полепнали и те така ли не, че апарата в момента е топъл, стайна температура и се охлажда с чешмяна вода, която винаги е по-ниска. И се получават различни мехурчета, които се личи, че върху него има мехурчета, ама те не скачат. Има ли проблем? Тези мехурчета създават цяла пътека. Това е мястото, където си беше, нали? То си беше, това е от тук се излизаше, то се личи, че няма. Като се разбърнаш апарата, то пак ще му излизат мехурчета, защото те са отдолу. Обаче няма пътека от мехури. Може би като постои апарата, като се темперира, тогава тия мехурчета ще се махнат. Иначе те стоят. Ето като се личи, че е леко отворено, обаче няма то херметично. Тук е херметично, винтовете са херметични. И сега дори ще ги мърдаме и така малко, защото нали, гумите са динамични. Ето, няма пътека. Аз му наричам пътека на мехурите. Тук си виждам, че леко е смачкан вече тубус. Ето, кога са го смачкали, ето го, то се лечи, че е леко смачкан. Много си го въртат. Това е. Пращам го днеска.